Здравейте, натуралки! Това видео искам да си поговорим, както видяхте от тъмнейла, за почивката между сериите и дадените движения, като ще разгледам едно стъди, едно изследване от 2016 година на Брад Шойнфилд, Джеймс Кригър, Мено Хенселманс и още PhD учени. Също така искам да ударите един subscribe и един лайк преди да започнем. Това ще ми помогне много за канала и ще ме надъхате още повече. Това е мотивировка дърпащи, като не съм заснел абсолютно всички упражнения, но като цяло са всички. Мисля, че без врат. Ще ги видите кадри от тренировката ми. И нека да започваме. В това изследване са две групи от мъже, в които са на по 21 години и за 8 седмици ги разделят на две групи, в които правят лежанка, мисля, че е някакво бутащо движение, в което измерват за тези 8 седмици колко мускулна маса ще покачат и какво ще се промени, силата каква ще им е с дадената почивка и резултатите им като цяло. И аз не съм много голям фен на стъдитата и изследванията, но е интересно и също така отличен опит ще говоря. Между тези две групи едните почиват 1 минута между сериите, а другите 3 минути. И интересното е, че тези, които почиват 3 минути, имат значително по-голяма хипертрофия, по-голям скок в силата за едно повторение максимум на движение, повече мускулна маса в трицепса, гърдите и по-голяма плътност на мускулатурата. При тези, които почиват по 1 минута, няма толкова голямо увеличение на силата, следователно и обема, и това има слабо възстановяване между сериите, като почиват само по 1 минута. И това им пречи да прогресират и да увеличават товара и следователно да удрят повторенията, които имат. Предимствата са на 1 минута почивка между сериите, че е по-бърза тренировката, тайм менеджментът е различен, но изследванията и от мой опит също показват, че хипертрофията, силата и обема, който повдигаме, когато почиваме от 3 до 5 минути, са доста повече. Аз не почивам по 5 минути, аз почивам при тежките базови от 2 минути и половина до 3-4, докато ми се нормализира пулса и честотата на дишане. При изолираните е различно, там гледам да почивам от 1 минута до 2 минути, като гледам да мога да си направя следващите повторения за дадената серия. Да не почивам прекалено много, но да не е и малко. От 1 минута и половина до 2 препоръчвам аз. Както и в изследването, така ще имате по-голям силов прогрес, повече обем следователно, и това ще ви доведе до повече мускулна маса и хипертрофия. Това е доста готино изследване, едно от малкото, които ми допадат и ми харесват, и като цяло беше доста интересно за мен и полезно, ако е било за вас, ще се радвам. Това е като цяло това изследване за почивките. И да обобщим, при тежките базови от 2 минути и половина до 3-4, ако правите 3 реп макс, например, тогава може да си позволите и 5 минути почивка, а при изолацията аз бих ви предложил да правите и препоръча от 1 до 2 минути. Повече хипертрофия, повече мускулна маса, повече обем за времето и ще си правите сериите, защото ако почивате по-малко, няма да стане. Това беше от мен за вас, натуралки, за този клип. Ударете subscribe бутона, дайте един лайк, оставете един коментар, ако нещо ви е интересно, имате идея за други клипове. Изследването ще е долу в описанието, там е моят инстаграм, може да ме последвате, за да гледате моите сторита и така нататък. До скоро, натуралки, ще се видим пак.